Какво ще казвам, бе? Айде ще го изрежем, айде. Ай, бързо да мислим какво ще казваме. И ще правим клипове. Не, наистина, какво? Айде бе, това са хаби. Какво да правя? Кажи. И ще правим клипове. И с другото момче, хайде, ще правим клипове. Как ще правим клипове? Оф! Оли! Спирай! Че си оправя косата, бе! Оли, бе! Седно! Оли, бе! Чакай, бе! Ома, гъмена! Не, бе! Така е грозно, това като ми стане така. Оф! Чакай! Айде, бе, майна, какво се правиш? Не се правя! Оф, изключвай, това ще е към фейлите. Айде, да, бе! Не, ще е под фелите да се оправя. Какъв цвят са ни очите? Моите са тъмно кафяви, неговите са светло кафяви. Да, светло кафяви. Намираме ли разлика между пепси и кола? Не. Не. Не, колата е по-газирана. Не, бе! Ой, какво правиш, бе? Може да го изрежем това. Ама след and I sure would like some sweet company, какво беше? Oh, I'm living Tomorrow. tomorrow. Do you? What do you say? What do you say? Living tomorrow, what do you say? Тръгни ли? Да. Здравейте, ние сме Денис и Хари и днес ще тракаме с чаши. Пластмасови Ще чаши. покажем песента от Pitch Perfect The Cup Song. Ще направим български туториал, с който ще опитаме да ви помогне да се научите и вие. В началото ще ви е малко по-трудно, но като свикнете, едва ли ще го забравите изобщо. Лесно е, общо взето. Първо ще ви покажем... Отделно взето. Общо взето? Да. Първо ще ви покажем... Аз отделно взето не казах, бе! Не, бе. Да, общо взето това е. Първо ще ви покажем обаче ритъма, двамата в синхрон, защото ако пеем и двамата и тракаме и двамата, нищо не се Проваля се всичко. А За това, после- че почваме. Добре, после двамата ще пеем и само един ще трака, за да може да се получи малко по-добре, макар че не може да пеем, но въпреки това не спирайте клипа. Да, бе. Оф, майна! Но сме с дъс!